Отново опашки от желаящи да се имунизират. Защо лични лекари искат промяна в разпределението на ваксините? Тръгвам да питам дали има ваксини. Жената ми казва, просто чакаме, когато дойдат, ще ви се обадим. Жители на Благоевград чакат повече от четвърт век улицата им да бъде асфалтирана. Ходихме с калцуни първите години. И така вече колко години са? 24-та. Проследяващи гривни вместо поставане под карантина въведоха в Израел за всички пристигащи от чужбина. Здравейте, с обедните новини по света и у нас. На третия ден след повторното отваряне на зелените коридори, интересът към тях продължава да бъде огромен. Столицата отвориха два пункта – в Александровска болница и в Свети Иван Рилски. Репортерът ни Майя Димитрова сега с подробностите. Добър ден! Здравейте! Започваме с новина от последните минути. Ваксините тук в болница Свети Иван Рилски свършиха. Още само 25 души от опашката предстои да бъдат ваксинирани. Ново зареждане ще има, но то няма да е в рамките на днешния ден. Именно заради опасения, че ваксините няма да стигнат тук от рано сутринта, хората се бяха наредили на опашка. Бяха се наредили на опашка и на другия работещ пункт в столицата, този в Александровска болница. Вчера дозите също свършиха за часове, например в Пирогов и в Военно-медицинска академия. Отварянето на зелените коридори стана възможно след доставка от ваксините на AstraZeneca. Над 52 000 дози дойдоха преди дни. Вчера дойдоха и над 21 000 дози от ваксината на Pfizer, които бяха разпределени в здравните инспекции в страната още вчера. Приоритетно се ваксинират хората, попадащи в първите 4 групи, но, както видяхме сами, доста хора и от зеления коридор успяха да се ваксинират в рамките на деня, но да чуем повече от настроението на хората от опашките. Писна ми вчера, водих, имам един 87 годишен възрастен човек. Вчера го водих в военна болница и се свършиха ваксините. Сега не мога да го доведа на тази опашка да стои тук. Бе, лошо са го направили. Ще върви много бавно. Явно, че вътре трябва да постоят хората по 15 минути. Но и голяма неорганизация. Това е такава какафония направо. Втори път чакам. Бях пред медицинска академия, военно-медицинска академия преди 2 седмици. Там спряха ваксините. Не можах да се вакцинирам. Днеска тук се нареждам, дано да успея. На този етап от Александровска болница уверяват, че ваксините им ще стигнат и за утрешния ден. Благодаря ти за тази информация, Майя Димитрова. Работодателите в България нямат право да изискват служителите им да си поставят ваксини, защото трудовият договор не може да бъде променен едностранно. Ако се прецени за някои длъжности да се въведе такова изискване, то би трябвало да се промени законодателството. Това обясни в деня започва адвокат Мария Шаркова и допълни, че идеята да бъдат въведени имунизационни паспорти не би трябвало да доведе до дискриминация, защото за всички останали ще бъдат валидни същите правила, както до сега. Мерките за пътуване да останат между държавите, да останат същите, каквито са и към този момент, но спрямо вакцинираните, за които вече и за преболедувалите, за които има данни, че не представляват опасност за общественото здраве, съответно за здравето на всеки един от нас, да има облекчени условия за пътуване, тъй като вакцинираните са в голяма степен предпазени и има вече достатъчно данни, че не заразяват другите или риска изключително малък, би било дискриминация спрямо тях, от тях да се изисква да бъдат карантинирани или да представят PCR тест.
Новите случаи на коронавирус у нас са 2588 при направени 16179 теста. Това означава, че 16% са дали положителни проби. 4777 са пациентите в болница. В печалната статистика са добавени още 117 души, а преборилите вируса са 1085. За последното денонощие са поставени 11094 дози ваксини, с които общият им брой става 223539. С две дози са 38775 души. От Сдружението на общопрактикуващите лекари настояват Министерството на здравеопазването да разпределя повече ваксини за практиките им. GP-тата са недоволни, че има огромен брой желаящи да се имунизират пациенти, за които няма ваксини. Според личните лекари, повечето ваксини в практиките трябва да са за сметка на имунизационните пунктове. В момента в Пловдивско при записани средно по 250 желаящи пациенти за ваксина, личните лекари получават едва по един флакон с 10 дози. От ранни зори в кабинета на доктор Вълканова в Крумово идват пациенти, които са се записали за ваксини. Идвам да питам дали има ваксини. Жената ми казва, просто чакаме, когато дойдат, ще ви се обадим. Днес доктор Вълканова за първи път ще разполага с ваксини. При нея са се записали 250 души, но тя ще получи само 10 дози и е притеснена как да избере едни пациенти пред други. Оказва се, че вакцинацията предимно се раздаде на имунизационните центрове, което няма лошо, но ние направихме едни списъци и редно беше да първо да вакцинираме рисковите групи, т.е. четвърта група. А в имунизационните центрове, за съжаление, посещават предимно млади хора. В София от 900 джипита 200 са получили ваксина. За възрастните хора от селото е немислимо да пътуват до града и да чакат пред разкритите за имунизация пунктове. То непрекъснато това се говори. Ето тази сутрин чакат хората от 5 часа средът на опашки, което смятам, че не е редно така. Трябва да набавят ваксините и който се е записал да не чака часове и да се върне на другия ден пак. От РЗИ и Пловдив обявиха, че още миналата седмица са разпределили 320 дози ваксини за лични лекари, а са уведомили другите джипита, кога могат да вземат определените за тях количества. Приоритет са били общините, в които не е била доставена нито една доза и реваксинацията на получилите първа доза. Знам, че е неудобство да получават по един, по два флакона при положение, че имат 200 човека или 100 човека, които желаят ваксина, но количествата са действително ограничени на този етап и ще ги получават поетапно и по-малко. Още днес Сдружението на общопрактикуващите лекари обаче ще изпрати писмо до Здравното министерство, с което ще настоява по-голям процент от наличните ваксини да се разпределя за личните лекари. Туроператори на протест пред Министерския съвет от Обединение Бъдеще за туризма настояват за реални мерки за подкрепа, една от които е да бъде създаден гаранционен фонд. За исканията и намеренията на протестиращите от Гергана Гайдарова. Добър ден! Добър ден! Вече един час представители на туристическия бранш протестират с искане за държавна подкрепа за бранша, а причината да излязат сега на протест е наближаващата дата 13 март. Защо тази дата е важна за бранша? Защото именно от тогава трябва да започне изплащането на компенсациите, които хората закупили си почивки от предния 13 март насам и не могли да отидат на тях заради ситуацията с COVID-19, трябва да получат. Туроператорите обаче казват, че нямат тези суми, които вече са превели към други свои контрагенти и така се оказва, че няма да имат възможност да върнат парите на всички, които имат право на това или поне за сега е такава ситуацията, ако държавата не се намеси по-решително. А иначе официална информация за това колко е сумата, която трябва да бъде върната на клиенти, на
туристическите компании. Няма, но от бъдеще за туризма цитираха данни от анкета на Министерството на туризма, според която около 130 милиона е сумата, която трябва да бъде върната. Но дали тя е такава, окончателни данни към момента няма. Един от вариантите за решение на проблема беше създаването на така наречен гаранционен фонд, но оказва се, според бранша към момента и това не е решение. Защо? Чуйте. Ние по принцип лансирахме идеята за гаранционен фонд, но за жалост вече е прекалено късно. Това е истината. Можеше това нещо да стартира още в началото на кризата и щеше, според мен, да разреши проблема до голяма степен. В момента работещото решение е да се набавят тези средства и да се дадат на туроператорите целево, за да възстановяват парите на клиентите. Ние в момента не искаме пари оборотни или за оцеляване. Ние искаме пари, които да се възстановят на клиентите. Даже искаме директно към клиентите, не да минават през фирмите. Клиента се появява с фактурата, появява се с договора и казва: ето, не съм пътувал. Туроператора потвърждава и му се превеждат парите директно по сметката на клиента. За сега обаче такова решение на официално ниво няма. Припомняме, че от Министерството на туризма вече обявиха, че започва изплащането на държавна помощ за бранша в размер на 51 милиона лева, като тя ще е приоритетно за връщане на суми на хора, които не са успели да реализират пътуването си. Но от бранша и от Сдружение Бъдеще за туризма настояват за окончателно решение, което да бъде оформено и като документ. Такова решение трябва да дойде от министър-председателя или от Министерството на финансите, казаха от Бъдеще за туризма. Това е от тук. Благодаря, Гергана Гайдарова, за протеста на туроператорите. И към данните, които обявиха от Световната здравна организация, броят на новозаразените от COVID-19 в света се е увеличил през последните 7 дни за първи път от 7 седмици. Генералният директор на организацията определи статистиката като разочарователна, но не изненадваща. Той призова страните да не разхлабват мерките. Експерти от СЗО заявиха, че вече има данни, че ваксините дават резултат, но е твърде рано и нереалистично да се мисли, че до края на 2021 светът ще се освободи от COVID-19. В Чехия властите наредиха на работодателите да тестват служителите си за COVID-19 всяка седмица. В предприятия и организации с повече от 250 служители тестването с антигенни тестове ще започне утре. А в петък ще бъдат тествани работещите във фирми с по-малко от 250, но повече от 50 служители. Компаниите, които са преминали на дистанционна работа, са освободени от тестове. В Израел започнаха да поставят проследяващи гривни на пристигащи от чужбина. Уредът е алтернатива на задължителната двуседмична карантина в хотел. Престоят в тях е за сметка на правителството. С гривните, пристигащите в Израел, имат право на самоизолация в къщи. Това са от първите пристигащи в Израел, които избраха да носят проследяваща гривна, вместо да са под карантина в хотел. Пристигам от Аржентина и съм първата, която получава такава гривна. Мислех, че през следващите седмици ще бъда в хотел под карантина, но сега ще имам възможност да се самоизолирам вкъщи. Проектът с проследяващите гривни е на Здравното министерство в Израел. Ако се окаже успешен, от компанията-производител са готови да произведат хиляди устройства. Процедурата за получаване на проследяваща гривна е много опростена. Вписват паспортните данни и данните от кредитната карта. Те са необходими като депозит за гривната в случай, че не я върна. Властите увериха, че ще се събира единствено информация за местонахождението на хората, които носят проследяващи гривни. Проектът обаче може да срещне съпротива. Вчера Върховният съд на Израел отново излезе с решение службата за сигурност Шинбет да спре да използва технологии за проследяване на мобилни телефони в борбата с коронавируса. Проследяването започна през март миналата година. През юни Върховният съд забрани тази дейност, но последва скок на заразените. Тогава парламентът одобри използването на проследяващи технологии за 3 седмици. От тогава срокът постоянно се удължава. България реагира на всеки случай на дискриминация на български граждани в Република Северна Македония. Скопие също започна да реагира. Това каза в студиото на Денят започва външният ни министър Екатерина Захариева.
Недопустимо е 21 век, вижте, да има дискриминация. Те се опитваха да обвиняват България, че тя отрича правото на самоопределяне на техните граждани. Не, с тези действия излича, те отричат. Вижте какво се случва там, когато всеки някой, който да било дръзне публично, дали е политик, дали е анализатор, дали е историк, няма значение, дали е журналисти. Такива случаи имаше, но журналисти, техни журналисти, които дръзнаха да дадат интервюта в наши медии, които дръзнаха да изкажат различно мнение, казаха, че трябва да се разберем с България, че трябва да вървим напред заедно. Това, че сме имали обща история, както договора казва, не означава, че нямат право на самоопределяне или че ние го отричаме. По-скоро ние виждаме проблем с правото на самоопределяне на хората там, които имат българско самосъзнание. Това е проблем. Броени дни преди началото на предизборната кампания за 45-то Народно събрание, Alpha Research публикува проучване за нагласите към вота, проведено в периода 26 февруари – 1 март сред 1013 българи и съфинансирано от BTV. Изследването показва, че 52,5% от пълнолетните българи са решили да упражнят правото си на глас. Същевременно, една четвърт от анкетираните са заявили, че се колебаят дали да гласуват, а други 22% няма да пуснат бюлетина. Относно възможността да се заразят с коронавирус по време на гласуването, едва 6,6% от участниците в изследването са заявили, че участието във вота представлява опасност за здравето. Най-опасното място според изследването е градския транспорт. Така поне смятат малко над 20% от анкетираните. Веднага след това се подреждат болниците и поликлиниките с малко под 20%. 54% от участниците в изследването споделят мнението, че човек може да се зарази навсякъде. Относно разпределението на гласовете, ако изборите бяха тази неделя, изследването показва, че най-много гласове, 28,5, би получила партия ГЕРБ, с 23,2% следва БСП, а битката за третото място ще се води между ДПС и партията на Слави Трифонов. При двете формации разликата в резултатите към момента е под процент. По отношение честността на вота, 45% от хората смятат, че нарушения в изборния ден ще има, но те няма да повлияят на резултатите съществено. 23% от участниците в проучването са на мнение, че изборите ще са честни, а 24% смятат, че ще има много нарушения. Към момента 8% не могат да преценят, ще бъде ли вотът честен. Млад мъж беше пребит и намушкан с нож в София. Извършителите все още се издирват. Случаят е от 3 февруари, но беше оповестен днес от семейството на пострадалия, които продължава да търсят справедливост. Бруталното нападение е извършено пред заведение за хранене в столичния квартал Младост 4. Младият мъж е бил нападнат заедно с негов приятел, докато чакат поръчката си. Към тях се насочила група хулигани с вериги, тръби и маски. Вероятно става въпрос за футболни фенове, тъй като приятеля на пострадалия е носил шапка с логото на голям столичен отбор. От СДВР заявиха за Посвета и у нас, че продължава работата по издирването на извършителите и е образовано досъдебно производство. Ние в продължение на един месец мълчахме, дори повечето от роднините ни не знаеха допреди няколко дни. Единствената идея за това беше да оставим властите да си свършат работата. Но през това време до брат ни достигат непрекъснато информации, че тези хора продължават да си се движат из града, из квартала, съседни квартали. Преди дни имаше информация, че са гонили някакви 13-14 годишни деца, които са били облечени с някакви екипи на един от футболните отбори. Затова спряхме да мълчим, защото аз се притеснявам, че цялото това нещо, докато тече разследването, може да се стигне до поредната вендета. Аз не мога да приема, че е възможно 15 човека да бият и ръгат някой в 9:30 вечерта на пълна спирка с хора и тези 15 човека да не може да се разбере кои са и да не могат да съберат доказателства. Едното платно в тунел Железница на автомагистрала Струма ще бъде открито през септември. Това обяви премиерът Бойко Борисов на инспекция на място. На ден от тунела се строят по 2 метра по нов австрийски метод. В завършен вид тунелът ще има вентилация, генератори, осветление и нова облицовка. Тунелът е най-дългия пътен тунел на Балканите. По над 2 км са двете тръби. Това трябваше да стане готово за Олимпиадата. 2004-та въпрос. А сега ще стане септември месец.
септември месец едното платно, защото виждаш моста е готов. Едното платно, септември месец. Пускаме абсолютно всичко, да сме живи и здрави. Движението за всички преминаващи. 4 милиона някъде ще ни струва. Правите абсолютно всички препоръки на Европейската комисия на нашите еколози. За земноводни влезки, за абсолютно всичко. Тунелчета, практически, за да не може да пострада никое. Около 4 милиона. Семейства от Благоевград чакат повече от четвърт век, за да се асфалтира улицата им и да се изгради осветление. Улица Люлин се намира в един от най-оживените квартали в града. За проблема хората многократно са подавали жалби и сигнали до общината. Хората са принудени да увиват краката си с найлонови турбички, за да вървят по улица Люлин и газят кал години наред. А заради зеещи ями, собствениците на автомобили са постоянни клиенти на автосервизите. Налага се някой път дори с кисетата се движим по да излезем на улица. Ходихме с калцуни първите години и така вече колко години са? 24-та. И тук не е заживеене. Не всеки може да потегли равномерно. Колелата, двигателите хвърлят малки камъчета, които най-лошо, като могат да ударят някое дете, което играе тук, а другото е да счупат стъкло на друг автомобил. Повече от 25 години семействата получават само обещания. За да се справят с проблема, хората с собствени средства и труд полагали временни настилки от чакъл. От община Благоевград казаха, че улицата все още не е проектирана, въпреки че строителството на сградите е завършено. Работим с приоритети, има и по-приоритетни улици от тази. Има много такива улици в същото състояние, смисъл, дето не са отчуждени и така нататък. Работи се приоритетно. Леко по леко с годините това нещо ще се случи. Да наречем калната отсечка. Не може една отсечка от... Вижте, ще видите, тя от 70-80 метра, да не може да се оправи, прилича, че квартала е саниран. Семействата, които живеят на Благоевградската улица, остават с надежда, че някой ден така желаните асфалти осветление ще стигнат и до домовете им. Преди минути приключи поклонението пред загиналите медици в руско-турската освободителна война. С подробностите включваме Цанка Николова. Добър ден! Здравейте! Поклонението тук пред докторския паметник започна с молебен за спокойствието на душите на загиналите медици в руско-турската освободителна война. Бяха поднесени венци и цветя както от българска, така и от руска страна. Вицепрезидентът Илияна Йотова заяви, че в навечерието на националния ни празник отдаваме почет на героите с бели престилки, които и днес са нашите спасители. Тя подчерта, че и днес дългът ни към тях трябва да бъде много голям. Вижте още от думите й. Кризата ни помогна и пандемията ни помогна да осмислим и празниците. Когато човек е насаме със себе си, когато отиде да остави едно цвете, не защото е задължен или защото някакси дълга го изисква, а го направи от сърце и душа, това за мен е още по-ценно. И аз мисля, че не всичките хора, които се събраха тук, дойдоха точно с такава мисъл и с такава идея. Панихидата се организира от Българския червен кръст, а директорът на организацията Христо Григоров подчерта, че първата такава е била отслужена преди 30 години и от тогава до сега този паметник е символ на голяма благодарност. Цанка Николова, благодаря. В навечерието на националния празник 3 март в училище Вичо Гранчаров в Горна Оряховица задължителната униформа в час за учениците и за учителите е народна носия. За инициативата, която е от няколко години, разказват нашите кореспонденти. От най-малките до най-големите. Днес всички в училище Вичо Гранчаров прекрачват прага, облечени с автентични народни носии. Някои от облеклата са от раклите на бабите, от различните фолклорни области и събират пастротата на България в класните стаи. Моята носия е от моята прабаба. Тя е шила, избродирала ето тези неща и ето това сама го е избродирала. От него е доста време, но го е направила с много любов. Чувствам се прекрасно в народната носия. Тя е от състава ми, в който играя. И децата, и учителите казват, че тази инициатива е техния начин да покажат своя патриотизъм в навечерието на националния празник. По този начин се чувстваме наистина като едно семейство. Всички сме еднакви. Между часията големите играем хора. И наистина е нещо прекрасно. Това е
Това е България просто. Инициативата се зародила спонтанно преди няколко години, но с еднакъв ентусиазъм била приета и от учениците, и от техните учители. За нас е много важно да научим децата да запазят българския дух, българщината, да знаят историята, да я съхраняват, за да могат да я предават. Прекрасно, нещо по-нестандартно, връщане назад в българското. Родители и учители са категорични, че така децата най-добре могат да усетят героизма на предците ни и славната ни история. Появи се поредното улично предизвикателство на художника на графити Банкси. Творбата е върху стена на затвора в град Рединг. Изобразен е мъж в затворнически дрехи, който бяга по въже от чаршафи, завързано към пишеща машина. В затвора е излежавал двугодишна присъда и известният драматург Оскар Уайлд. Той е бил осъден за непристойно поведение. От години се води обществен дебат дали затворът да бъде превърнат в център по изкуства или да бъде продаден за строеж на жилища. Така се разделяме. Още новини ще откриете на БНТ News BG в мобилното ни приложение. От екипа ни хубав ден!